Torino. Vicky. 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 Čo vošli ma, mamo? Vicky. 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 Tukaj si, mamo. Tu cali si, Victoria? Victoria?
Вики. Вики. Виктория. Вики, тука ли си, мамо? Тука ли си? Викичка, тука ли си, мамо, върна ли си? Вики. Виктория. Тука ли си? Вики. Можеш ли да говориш, мам? Почивай. Почивай. Добре си. Чакай, ще на место.